Господин Бранимиров, неприятна загуба, коментара ви за матч. Ами да, естествено, че е неприятна загуба. Пореден наш неуспешен домакински двубой. Просто не знам какво трябва да стане, за да почнем ни като домакини да побеждаваме. Не знам, има някакво нещо тежино отбора, не знам, в домакинските матчи. То реално ние не сме и домакини, ние постоянно играем и гости. Това не е нашия стадион. Но наистина неприятна загуба. Мисля, че ние бяхме отбора с повечето чисти положения в този матч, но не се умяхме да ги реализираме. И в една от малкото възможности отгоре ни отбелязаха гол в края на матча, където вече нали, ние хвърлихме всички сили, за да гоним победата до край. И ни отбелязаха гол. За съжаление, пак казвам, загубихме матча. На какво давате множеството пропуски, особено през второто полувреме? Имаше поне 3-4 удара от точката за изпълнение на Дуспа, от чисти позиции. Ами да, абсолютно чисти позиции и ви сте го видяли това нещо. Не мога да си го обясня. Нямаха, личеше се, че нашите играчи, които бяха на тези игрови позиции, на голови позиции, нямаха, просто нямаха ден тези хора днес. Личеше се по всяко едно тяхно действие и особено вече в завършващия удар, пък да не говорим. Не знам дали ще се съгласите, но поне отстрани изглеждаш, че проспахте първото полувреме, второто вече много положение. На какво се дължи това? Не, аз не мисля, че сме го проспали. Все пак отбора на Лудогорец е така, даде нужния отпор, мога да кажа, първото полувреме, докато бяха и те по-свежи като играчи. Все пак, нали, това е сработен отбор, добри футболисти събрани. Опитахме се да ги причупим, но не успяхме. И липсваха наистина положението първото по време, второто създавахме, да, но както казахте, не можахме да ги реализираме. Обезсмисли ли се победата ви като гости срещу Ботев Гълъбово? Ами не, не мога да кажа, че се обезсмислил, всеки матч е важен, просто трябваше да затвърдим с този матч, трябваше с една победа да затвърдим нашето представяне като гости и сега пак трябва да затвърждаваме пак доброто си представяне като гости. Така, ние сме един от най-силните гости. Да, в групата, но на мене не ми се иска да е така. Искам и домакинските мачове да се поздравяваме с успех.